Министерство на вътрешните работи, улица 6 септември 29, Министерство на правосъдието, Славянска 1, Министерство на регионалното развитие и благоустройството, Свети Кирил и Методи 17-19, Министерство на труда и социалната политика, Триадица 2, Министерство на финансите, Раковски 102, Министерство на икономиката и индустрията, Славянска 8, Министерство на земеделието, храните и горите, Христо Ботев 55, Министерство на енергетиката, Триадица 8, Комисия за защита на конкуренцията, Витоша 18, Комисия за финансов надзор, Будапеща 16, Изпълнителна агенция автомобилна администрация, Генерал Гурко 5, Регионална дирекция автомобилна администрация София, Витиния 1, Столична дирекция пожарна безопасност и защита на населението, Екзарх Йосиф 46, Столична дирекция на вътрешните работи, Антим 1, номер 5, Летище София, терминал 1, Христофор Колумб 1, 8 РПУ, Иван Арабаджията 141, 3 РПУ, Индже Войвода 2, 2 РПУ, Княз Борис 1, 215, ЖП гара Подуяне, Мадрид 57, ЖП гара Захарна фабрика, Крум Христов Стоянов, номер 1, Централна автогара София, Княгиня Мария Луиза 100, Александровска болница, Свети Георги Софийски 1, Пирогов, Генерал Тотлебен 21, Център за спешна медицинска помощ, Васил Левски 129, Военно-медицинска академия, Свети Георги Софийски 3, Национална кардиологична болница, Коньовица 65, Аджибадем Сити Клиник София, Мбал Токуда, Никола Вапцаров, номер 51Б, входа е от към улица Атанас Дуков, болница Царица Йоана Исул, Бяло море 8, Окръжна болница, Димитър Молов 1, Университетска АГ болница Майчин дом, Здраве 2, Първа АГ болница София, Михалаки Ташев 2, Първа частна АГ болница Райна княгиня, Войводина могила 58, Втора АГ болница, Шейново 19, Зала Армеец Арена, Асен Йорданов 1, Спортен център Орландовци, Нешо Бончев 26, Зала Асикс Арена, зала фестивална, Манастирска 35, Зала Универсиада, Шипченски проход 2, Спортен център Максфит, Полковник Борис Дрангов 8, Спортен комплекс Академика 4 км, булевард Цариградско шосе 125, стадион Виваком Арена Георгия Спарухов, улица Тодорини Кукли 47, Национален стадион Васил Левски, Евлоги Христо Георгиеви 38, стадион Българска армия, Драган Цанков 3, стадион Славия, Коломан 1, стадион Раковски, Балша 18, ВСУ Любен Каравелов, Суходолска 175, Национална музикална академия, Евлоги Христо Георгиеви 94, Военна академия, Евлоги Христо Георгиеви 82, Лесотехнически университет, Свети Климент Охридски 10, Университет по архитектура, строителство и геодезия, Христо Смирненски 1, Висше транспортно училище, Гео Милев 158, Медицински университет, Академик Иван Гешов 15, Софийски университет, Цар Освободител 15, Технически университет, Свети Климент Охридски 8, Академия на МВР, Александър Малинов 1, Химико-технологичен и металургичен университет, Свети Климент Охридски 8, Хотел Розлип Централ Парк, Хотел София, Витоша 106, Гранд Хотел София, Гурко 1, Хотел Хемус, Черни връх 25, Хотел Гранд Хотел България, Цар Освободител 4, Хотел Брод, Симеоновско шосе 66, Хотел Маринела, Джеймс Балчър 100, Хотел Кристал Палас, Шипка 14, Хотел Мек Лозенец Хотел, Крум Попов 84, Хотел Радисън, Народно събрание 4, Хотел Централ, Христо Ботев 52, Хотел Хил, булевард Джеймс Балчър 76Б.